Радио Бинар. Здравейте на зрителите на Бинар. Днес гост ни Хайри Хамдан, наш известен преводач и поет. Основната тема, по която ще говорим, е обмена между българската култура и културата на Близкия изток. Съвсем скоро, преди 10 дена, имаше конференция в литературен клуб Перото, в която се събраха арабисти и преводачи, за да обсъдят проблематиката на превода и въобще на културния мост между Европа и Близкия изток. И първият въпрос към Хайри Хамдан ще бъде: до какви основни изводи стигнахте след това събиране, в каква посока върви въобще този обмен? Нека да поздравим аудиторията на Бинар в началото и след това да минем към тази тежка и комплексна тема, която ние от неблизо 10 дена не само в Перото. Перото беше накрая финала на тази конференция, която обхваща, между другото, балканските езици, ускоряване на превода от балкански езици на арабски език. И се оказа, че проблемите не са малко, но пък това е една крачка в правилен път и крайно време беше да се стартира едно по-сериозно отношение към тази тематика. Благодарение на фондация Следваща страница, която тя заедно с спонсори от Египет, Анналинд и Софийска голяма община успяха да направят тази конференция и да посочим проблемите, които трябва да си намерят решения, за да може да ускорява този превод. Всъщност, аз се радвам, че все пак най-накрая се забелязва тенденция за необходимост от културно отношение между България, културния живот, литературния живот в България и арабския свят, който е много голям и широк базар, тъй като не можем да кажем, че тут една цялост арабският базар. Напротив, говорим за Ливан, Сирия, отделни различни държави, които ги обвързва панаири на книгите. Един език си пише все пак в близо 24 държави. Yeah. Това е голямо преимущество към българската култура да намери път към там. Проблемите по-скоро са организационни, отколкото липсва на възможност за осъществяване и на желание, да. И желание за това. Според теб, какви са близките точки, в които арабската култура и българската се събират? Откъде можем да започнем този мост? Той стартира. Има го този мост. Това, което ми удиви, аз търсех все пак доста заглавия, които са преведени през времето от български на арабски език. Аз изненадах, че тютюн е преведен примерно на арабски език. Но кога е преведен? Някъде е 77-78 от миналия век. Да. От тогава не можа да намеря нито една бройка от този роман. Той е преведен в съкратеният си вид. Цензурираната версия. да, така да се каже. Но пък поради липсва на интернет. И смятам, че може би няма следа от този роман, освен ако някъде някой пази на бройка в библиотека, а той е преведен в Сирия. Така че при тези проблеми, които живява тази страна, вероятно има тази книга, но в момента е просто... Книгата се изгубила. Книгата се изгубила. Има и много други поети и писатели, които са преведени на арабски език. Аз виждам, че са... Имат единични. Мисля, че Вапцаров даже. Да. Но не мога да намеря превода, да го разглеждам, да видя какво е. Да. Не говоря за качество, просто за самата книга, за самата. Което ми накара все пак да стартирам една отново мои преводи. Издадохме, както знаят, нали, приятелите, слушателите и зрителите,
първата антология. Първата антология, да. Поезията много трудно се превежда. Дълго време трябваше да си отхвърли и голям труд, за да може да наистина да е поезия. Предизвикателство е голямо. Голямо предизвикателство, наистина. Да. Но пък много сладко, защото аз усетих как я приемат. Аз цитирах Константин Павлов и други поети в НДК. Просто бяха захласнали, и като всяка дума голям труд са хвали да бъде подпарена точно както трябва. Да, да. Да се върнем към тази антология. Тя обиколи няколко от големите панели в арабския свят книжни. Какви бяха реакциите? Въобще как читателите в Близкия изток реагират на българската литература? Какви отзиви са получили? Аз видях в няколко сайта се написали отзиви за нея. Естествено, избъркаха, нали, изписването на имената, те са сложни и трудни. Да. Но те приемат българска литература наравно, да кажем, с полска, с чешка, с всякаква друга. Славянска. Така че за тях е нищо ново. Нищо ново. Да. Които искат да си запознаят с него. Но все пак имат жив интерес и... Разбира се. Аз съм си, нали, просто съм разговарял с интелигенция, с хора, с които, нали, взеха тази книга, говорихме. Има много добри автори, много качествена поезия. Но не е достатъчно, просто оказа се, че не е достатъчно да преведеш и да публикуваш една книга. Да. Един преводач, не говорихме може би предварително за това, един преводач не може да бъде пиар на книгата. Да. Не може да бъде администратор. Не му и работа, да. Просто голям добавителен труд се хвърля, за да може тази книга да стигне горе-долу до там, където трябва. И чрез медии, и чрез въобще разгласяване на случаят, защото ако медиите не подкрепят една книга и нейното издаване, т.е. да стигне до читателя чрез това, че тя съществува, тя няма как да бъде, да разберат за нея. Да, абсолютно. Да, в този смисъл сега вече втория проект, който тече в момента и съвсем скоро ще види бял свят, е антология само че на българската проза. Разкажи ми за нея, за авторите. И авторите са 44 автори. Много така обмисля, мога да кажа. От Хайтов насам. Това са буквално повече от 3 до 4 дори поколения от писатели. Да. Някои разкази са много трудни. На Хайтов, нали, знаете какви слова той използва. Трябваше да издирвам турски произход, армейски произход, сръбски произход. Архаичните думи, да. Архаичните неговите слова, но както и много модерни, съвременни писатели. Да. Нали, списъка обхваща най-интересни. Да. Включително и доста от младите има също Александър Шпотов, доколкото знам. Да, и той е включен, наистина. Влади Христов, Милен Русков. Да, Милен Русков и други. Миглена Николчина. 44 са едно сериозно число. Каква ще бъде сега нейната реализация? Знам, че те първа предстои нейното излизане. В кое издателство? Същото издателство, защото моят издател има ми доверие. Иска да предлага добра култура, добра литература. Много искаше той да присъства на тази конференция, но все пак спонсорите те определят кой ще бъде, но пак не знае. По-късно сме разбрали, иначе има възможност свободна там да го поканим. Да, може да това да се случи на някой от или на коледния, или на майския книжен панер, също е добър момент да бъде представена една такава книга. Да, предстои наистина. Но обървате примерно, така го виждам, в Аман през август месец. В Аман. Може би след това също ще бъде представена в книжните панери. Всеки издател има интерес книгата да си разпространява максимално на много места. Да. Сключат се договори на място с големи разпространители, за да могат и те да вземат техният
правата, морали, да. Права и така нататък, което е вред на нещата и в ползата на тази книга. Правата на Албейруни, моят издател, е за 5 години. Той притежава правата на тази книга. Мисля, че една изключителна важна, аз ще дам и необходимите бройки в университети, към академиците. Да, важно е да я притежават. И мисля, че ще има някакви анализи, може да бъдат основа за докторантури, аспирантури. Да. А ти, освен превеждайки български автори на арабски, правиш обратния превод на арабски автори на български. Кажи ми книгите до сега, които излязаха, и имаше нещо предвид за следващи автори от арабския свят, които пък да бъдат преведени на български? В тази насока искам да благодаря на всички мои редактори, все пак българският не ми майтен език. Да, но това също е голямо предизвикателство. Но как да ви кажа, ако не го бях правил, нямаше тези имена да бъдат известни, може би знаете това. Иначе книгите, които съм превел, това е Набрицел от Джамал Наджи, която излезе миналата година. Първата книга Обаждане по сръцан от Махмуд Ар-Римави. В момента превеждам разкази. Има някои, от които са изключително трудни, тъй като са от постмодернизъм и са хлъзгави теми, но успявам. Публикувам ги в открита литература. Да, сайта. Има много добри отзиви. До сега съм превел 3 автори там. И са публикувани. Един от тях е Ильяс Фаркух. Много известен, много лауреат. Надявам се да успеем да го поканим. Много интересен писател. Сега ще излезе и няколко разказа от друга авторка. Да. Може би се очертава и също подобен аналогичен сборник от разкази, пък на арабски. Не съм го мислен, но тази идея наистина роди, като видях, че трима вече излизат. Да. Не е лошо, за да може да българският читател да се запознае пък с лицето на арабската литература. В този смисъл, ако бъде книга от няколко автори, ще бъде също не е лоша идея. Смятам да се върна 15-20 автора, разказа от десетина автори. Да. Но не само от Йордания, ще има и от Египет. Да, от Марокко, нека така, да е по-широко. По-широко, да. По-бавен процес, но пък качествен, тъй като съм хванал с... Важен е той експорт и импорт обратно на култура, и в този смисъл искам да те попитам в по-глобален план, наистина във времена, в които живеем, на тероризъм и въобще на разделение на верска основа, как виждаш ситуирана литературата като помощник, ние като нации да се разбираме по-добре? В какво ни помага тя, за да не бъдем настроени негативно към всеки различен от нас човек? Аз много мислех върху този въпрос, тъй като ако гледаме финансите, които се отделят за сектор сигурност, това са много пари, много милиарди, много милиарди. Когато говорим за взаимна литература, говорим за диалог. Да. Не може сигурност без диалог. Това е невъзможно да се случва, тъй като и тези атентати, които сме свидетели на тях, те се случват от хора, които са родени в тези държави. Да. Това означава, че някъде вриката е прекъсната. Прекъсната, да. Диалогът трябва да съществува, за да може да се разбере проблемите на тези младежи и как да бъдат решени заедно с сигурност. Генезиса на проблема не е външната, защото ние реагираме предимно на външното, на случило се. Т.е. случило се вече и то постфактум, след атентата, постфактум. Вече ние можем да бъдем само констататори. Генезиса, мисля, че културата и литературата могат да помогнат точно за решаване на генезиса на проблема. Да. Това е един допълнителен фактор, който е много важен, за да може да се разбере тези младеж как мислят, какви са им проблемите, защото може би ако решим някакъв дребен проблем на един младеж, няма да радикализира и наистина няма да се стига до такива
Но пък, ако ми позволите, да. Необходимост е една цялостна стратегия, за да може да успее такъв мост. Имам предвид даже и пример за Финландия, която е, тя е към 5 милиона. Малка държава, дори по-малко от България, да, като население. Наистина финландското изкуство и финландската литература в момента си намира много ярко, по цялото време, всяко ден излизат по едно-две заглавия в Египет, в други арабски държави. Това благодарение на една мароканка, която се казва Мария Кала. Запознах се с нея тук. И викам, добре, обясни ми каква е рецепта, как успя да популяризираш финландската литература. И тя вика, навсякъде ми водят с тях лидерите на Финландия. Аз съм нахална с издатели, с министри на културата. Не сядам от маса, докато не изключвам договор за книга. Значи, така, тя си има ясна мисия. Мислиш, че и ти също, като човек на добрите мисии, мисля си, че ако имаме една по-добра държавна политика на експортна култура, ще можем да бъдем по-добре разбирани като хора. Всяка програма, всяка стратегия, независимо дали в култура или в друга насока, тя винаги ще е успешна. Защото има план, има и цел. Да. Но тъй като литературата е моя област, аз съм сигурен и знам, няма кой да ми доказва, че в България си намират и много добри автори. В поезия, в проза, в каквато насока. Има в всички жарове, в драматургия. Но необходимост да има и помощни фактори. Не може преводач да е и пиар, и администратор, и всичко. Но много ми е трудно да мога да осъществя до край този... Защото той е дълъг процес. Е. Не само с превода, е само една част от книгоиздаването. И въобще след издаването на книгата пък започва процеса по представянето на книгата. Какво според теб би улеснило един такъв процес? Да кажем, някаква програма към Министерство на културата или може би преводачески център? Как виждаш, какво би трябвало да направи държавата в това отношение? Както и на ниво Министерство на външните работи, могат много да набравят. Те допълнително. Но да кажем, какъв е добрия формат, за да може това да се засили, да просто наистина да има ефект, а не единици да правят неща и това малко да остава пренебрегнато и на по-глобално равнище. Смятам, че има битно светлина в момента, което е насочено там, където трябва. И повече страни са ангажирани, имат желание да работят в тази насока. Усещам го в факултет по арабски език към Софийския университет с най-добрите пожелания да истина имат добри специалисти, които желаят да работят в тази насока. Видях се с тях преди няколко дена. Може би есента ще има някакво проект, не са уточнявали още. Може би от някакви културни сектори към голяма Софийска община, към национален център на книгата. Има програма за превод. Има програма, обърнаха ни голямо внимание, благодаря и за което. Така че има. Да, светлина в тунела има. Стига просто да се знае, че делото е започнато и да може да му се подаде ръка, защото в всяко едно пионерско дело в началото е трудно. Ти в момента изпитваш на свой гръб трудностите. Едва ли само България е това като проблем, но си мисля, че с една добра стратегия наистина може да улесним този процес и да не се стига хора отвън, да, както в случая, да спонсорират книгите, арабски издателства и издатели и така. Просто ни да им помогнем, когато те имат желание, за да може този процес да е по-улеснен. Най-вече българската литература вече
е позната до немалка степен наистина, тъй като аз периодично, ако забелязват читателите и хора, които ми познават и са ми последователи в Фейсбук, аз периодично публикувам в арабски издания, арабски онлайн издания. Да, онлайн издания. Оскоро и на хартиен носител, последни, които са Георги Господинов, след утре или други ден излиза Андрей Захариев. Петър Чухов скоро. Петър Чухов на два пъти вече го правя. Нали, имах един подарък към него, последна книга, която излезе. Така че непрекъснато аз имам и втора антология, която готова. Може би 30 автора най-малко, но нека да мине бързо тази с проза. Да. Добре, в тези издания как се вписват между, да кажем, арабско говорящи автори? Когато излезе български автор, какви са реакциите? Как се приема? Първо, има ли въпроси към теб като преводач? Кой е този автор? Какво е нещо повече? Първо, това са големи издания. Да. Не са случайни, нито не публикуват кое да е. Само подбрана литература. Има, разбира се, ми питат тук там е, дали могат да пипат. Да. Не говорим за редакция, а да могат да бъдат разбрана по-отблизо от арабските читатели. Да. Разбира се, има такъв разговор, има и такъв диалог винаги. Но това, което ми радва много, че има един много известен сайт, който се казва Поезия, проза, роман, енциклопедия, което е на арабски енциклопедично. Има и един отдел, който посветен на чужда литература. И отскоро започват български имена там. Също, с мой превод, което ми се радва наистина. Последно видях името на Анджелина Димчева там. Има и други имена. Нали? Така че те си остават за постоянно в този сайт като селекция. Като архив. Важно е наистина българско присъствие. Ти имаш и някои автори, които каза, че пък арабски, които превеждаш за български литературни сайтове. Това също е вид обмен. Да, аз съм благодарен, тъй като има доверие вече към мен. Аз им предупредя, че ако има грешки, нещо, ако има нужда от редактиране, ти пак казваш, че минимално, но все пак това е вредна нещата. Да, сега малко ще насочим фокуса към теб. Искам да ми кажеш, ти си така, мога да кажа, уникален казус на автор, който пише на немайчински език и това ти имаш книга наскоро изляза с поезия. Разкажи ми какво е предизвикателство да пишеш художествени текстове на език, който ти е втори език, така да го кажа. Аз предимно пиша поезия на български език. Предимно поезия, тъй като за мен поезията е един емоционален заряд. Едни ситуации, едни зрели мисли, които не знам защо и може би не трябва да знам, те ми идват на български. Да. Що ми дадат на български? Значи така трябва да е. Така трябва да бъде. Да. Не казвам, че идват чисти. Да. То винаги по един текст има и работа, колкото и да... Единственото желая, че все по-малко да ми пръка това в редакцията, но това е вредно, за да може да излязат нещата по-зрели. Издадох една книга, една стихосбирка мината година, края мината година. Мисля да издам скоро още една, се заглавя Последният портал. Нямам предвид гробовете, а аерогара, терминал 2, където бягат много хора. Да, може би в нея ще има малко по-социални текстове. Или... Да, по-скоро по-социални на този път. Да, и философски. Какво е според теб в общ смисъл, специално за поезията, като твой любим жанр? Каква е мисията на съвременната поезия?
Трябва ли в времената, в които живеем, малко повече авторите да отделят внимание на социалния момент в, в поезията, да не бъде единствено строго личен, като да. Нали, също любовта, като вечна тема, тя си остава и всичко останало, но трябва ли поезията да бъде рефлективна в тези времена? Смятам, че един поет, който цял живот смята или е заложил своята дарба в тази насока, той е длъжен наистина да рефлектира социалния живот около себе си в поетична форма. Може би не искам да звучи пресилено, но някак си трябва да е с една крачка пред, пред другите. Да може да усеща нещата малко предварително или да насочи вниманието на нещо, което не се, не се забелязва, може би осамотяването, насилието, търсене на смисъл, азва. Да, и на смисъл на човешки живот. Да. Да, така е. Сега, според мен, в българската поезия има няколко поколения. Ти, като вече автор в българската поезия и присъстваш с книги, ти би ли се поставил в някое поколение? Кой виждаш от български автори като най-близък по вкуса ти? И въобще, кой чувстваш от българските автори като свой поетичен брат? Малко труден въпрос, да. Наистина, защото... Може да са няколко автора, да кажем. Да. Така е, но някак си, може би, човек, който гледа на моята поезия отстрани, той по-скоро може да каже от кои автори съм си повлиял или кои повече ми харесва. Да, така е. Но аз и много арабска поезия чита, така че също може има. Би един коктейл, едно такова... Компилация. При мен си получават действително много сложни смесвания, тъй като понякога чита стихове на български, които на някакъв български автор страшно много ми харесват и накрая как да стартирам едно стихотворение, просто една мисъл от арабски поет, което я случайно я чувам и вече стихът е готов при мен. Така че то е смесица от два цвета. Неща винаги си търси ориента в моята поезия. Да, той си личи с писането, защото природата на нещата идва от произхода на човека. Така независимо, е. Че колко повече от 30 години си в България, колко... Да, повече от 30 години. Тоест, бита определя съзнанието, но в същия момент пък... генезиса на един автор е в неговия род и природа. Но смятам, че имам свой стил. Аз няма вече си изневеря, нали, независимо кого чита, но непрекъснато, нали, всеки втори ми подарява книга или купувам книги на мои приятели. И естествено, всеки желая да бъде преведен, така че внимавам колкото мога колко времето ми позволява да го направя. Въобще. Действително, аз съм в непрекъснат процес на превод. В последните години се забелязва покрай New Age културата и другите влияния един засилен интерес на древноарабските автори, като Руми, като Хафес, като Омар Хайям. Какво мислиш за това течение и за този интерес? Тяхната поезия е много чиста. Много чиста. Затова успя през толкова векове да остане, защото тя носи в себе си общо човешки ценности. Да. А това имаме голяма нужда именно от такава поезия. Може да се експериментира, но аз също забелязвам един поет след време, след като озрява, че минава към по-ценни неща и пристава да хвърли думи по всички посоки, просто цени своите слова. Ал-Хайям, ние знаем, че стотици години неговата поезия беше заправена почти изведнъж. Да, чрез англоговорящите хора, които в същото време и Руми в момента покрай суфизма. Суфизма, той също набира скорост. Суфизма е
една цялостна религия, тя една човешка религия. Философия. По-скоро философия. По-скоро философия. Може да поема всички религии около себе си, всички течения, стига да са човешки. Да. И сега, като край на нашия разговор, да кажем какво трябва ние, като хора в България, четящи, мислещи и като хората, които са в арабския свят, как трябва да се отнасяме един с друг, за да нямаме това неразбиране за това как ние живеем и въобще как съществуваме. Кое е първото нещо, което трябва да знаем един за друг, за да нямаме този конфликт? Имах едно виждане в тази насока, тъй като казвам, че трябва да разберем как мислят ориентации, араби, които живеят тук. Първо през мисленето. Да, как мислят, как се чувстват. Но аз, когато преведох българската поезия и я представях в арабски свят, те също искат да знаят как българите и европейците мислят. И в един момент, действително, много от проблемите са общи. Много от проблемите. Битови, задръстване навсякъде, безизходица, кредити. Като говорим за общите, това, което ни събира, действително, вече нещата избледняват. Аз съм поканал много автори, писатели, които са дошли тук и действително намериха голяма прилика в мисленето и са повторили тяхното идване, втори път са дошли като туристи. Видят как е. Да, и са писали за България, викат тази България, уж не позната, се оказа, че много неща не знам за нея. Значи, може да кажем, обобщавайки, че ние преди всичко сме хора и да търсим нашия контакт и нашата близост в човешки план. Така можем да преодолеем до голяма степен конфликтите и проблемите, които проръщат от това. Да. Благодаря ти, Хайри, за това гостуване. И аз благодаря на Пинар. Да, ще се радвам отново при добър повод да се видим. Благодаря. Да. Да. Радио Бинар.